По стара българска традиция, гостите на празника бяха посрещнати с хляб и сол. Видинският митрополит Даниил, в съслужение с отец Илия, отслужиха празничен водосвет и поздравиха жителите на селото. Обични в Господа, братя и сестри, на днешния ден празнуваме това събитие, което станало 40 дни след Възкресението на Господ Исус Христос. Дни, през които Господ се е явявал на Своите ученици, говорил им е за Царството Божие, за предстоящата им мисия, и на днешния 40-ти ден Той, явявайки им се в Йерусалим и извеждайки ги от Йерусалим по улиците на града до Елеонската планина, дал им последни наставления, като им казал: стойте в град Йерусалим, не след дълго ще бъдете облечени със сила отгоре. И като ги благословил, както ги благославил с ръцете си, започнал да се издига към небесата и докато не изчезнал от погледа ти. Присъстващите бяха поздравени и от Вълчо Стоянов, член на църковното настоятелство на храма Възнесение Господне в село Киреево. Днешният празник е уважен от Негово високо Преосвещенство, Видински митрополит Даниил, от отец Илия, от служителите, от манастира, намираш се в наша близост. В началото на годината в църковното настоятелство се роди идеята да вкараме вода в черквата. Тази идея беше разбрана от младите хора, които я разпространиха не само в България, а и извън границите. Носталгията по родното развълнува сърцата на много хора – Германия, Испания, Франция, Англия, и започнаха да пристигат дарения от всякъде. Това ни даде кураж и сили и ние успяхме за днешния ден да построим и чешмата. Вие видяхте колко е дълъг списъка на дарителите. Да не си мислите, че ще спреме до тук. С тези подкрепи ние ще продължим и за напред да усъвършенстваме, поддържаме и развиваме черквата. И дано отвориме работа на отец Илия да извършва кръщавки и държавки. Видинският владика освети новопостроената чешма в двора на храма със средства от дарения от страната и чужбина. Тази вода с благодата на Пресветия Дух чрез поръсването става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Благославя се и освещава тази чешма и тази вода с благодата на Пресветия Дух чрез поръсването става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Благославя се и се освещава тази вода, тази чешма, чрез поръсването става светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. В празненството взеха участие и самодейни състави от региона.